Тук за последно е плавал корабът Тирпиц. Това е монумента с неговата броня. 12 November 1944. Yeah. Second World War. World War. Ето ги останките от кораба, които се виждат съвсем малко, защото той е потънал. А тук в дясно е, което прилича на езерце, кратер, който е оставен от една от 5-тонните бомби, с които е потопен Тирпиц. Място се нарича остров Хокоя, на 10 км от Тромсо.